Да покажем пистата първо. Няма да ходи до там. Аз ще ходя до там. Тук има три дупки. Първа, втора, трета. И топчето трябва да иди да прескочи това препятствие, което е дамет. Ето така. Ох, дамет. Ами, да, бая е. Толкова сна. Как се казва това? Ни чука стик и да тръгни. Хайде сега, рете на... Уху, ще падна. Първият удар на виенето. Доста зле. Давай, Еле, бързо ще снимам. Това е стратегия, да, много, много добре го намести, но Елето сега ще размести класирането. Чакай, че не снимам хубаво. А? Както го сложиш, там ще теши. Прай са. Прай са, иначе е тук набинат предните две. Ето ще я размести, не можа. Още по-интересна стратегия. Да. Кой ще е? Айде, Петя. Петя, това е моят шанс. Виждам го. Сега или никога. Има сериозна преднина. Каква е тя? Ами, изглежда ушата и там. Виска ли ще иди, дето искам да иди? Но ще рискувам да го имам. Много е невероятно. Аз така мисля. Бри! Бог мой! Значи, нищо не е невероятно. Искам Бог да мой, вижте какво се случи. Не мога. Първи коментар след този шот. Аз всъщност мога да играя, както до сега се криех, но всъщност да, мога да играя много добре. И с това го доказах. Има го на видео. Някога поздравления. Да, поздравления. Честна. Поздравления, мразим те. Поздравления. Точно така. Продължаваме напред.